Здравейте! Днес списание Камиони тества за вас новия Mercedes-Benz Sprinter. Разполагаме с версия на модела с колесна база 4325 мм и товарен фургон с обем 14 кубични метра с вместимост 6 евро палета. При следващата и най-дълга база има възможност за до 7 евро палета. Общото тегло на този спринтер е до 3,5 тона, а като цяло моделът покрива допустима максимална маса до 5,5 тона. В случая нашия Mercedes спринтер е модел 314 CDI, оборудван с 2,2 литров дизелов двигател с мощност 143 конски сили, съчетан с 6-степенна механична предавателна кутия. Нивото на оборудване е третото, което се предлага при модела, при което водачът разполага с централна конзола с 7-инчов сензорен дисплей, който е част от информационно-развлекателната система MBUX, позната и от леките автомобили на Mercedes. От този сензорен дисплей, както и от бутоните вдясно на волана, могат да се управляват телефон, радио, редица от функциите на автомобила. Кабината е оборудвана за комфортно пътуване. Седалката на водача е с множество степени на регулировка. Пред себе си на приборния панел водачът разполага също с информационен дисплей, откъдето може да следи показателите на автомобила, като налягане на въздуха в гумите, температура на охладителната течност, ниво и температура на маслото в двигателя, оставащ пробег до сервизно обслужване, може да следи параметрите на пътуването пробег, моментен и среден разход на гориво, и може също да управлява радиото и телефона. При новия Mercedes-Benz Sprinter за първи път се използва гласов контрол на функциите на автомобила, като в най-високо до четвърто ниво на оборудване той е пълен и има възможност да си регулираш климатика с него, да си поръчваш дестинация на пътуване през навигация, да кажеш просто «Хай, Мерседес, гладен съм», при което на навигацията се изписват най-близките ресторанти. В случая имаме Voice Control, който се активира чрез този бутон на кормилния кръг и чрез който можеш да набираш телефони. Call Bobby. Calling Bobby, mobile. Автомобилът е оборудван и с редица системи за сигурност, като се започна от обичайните ABS, ESP, Traction Control. Имаме активен спирачен асистент, който предупреждава за опасност от челен сблъсък. Разполагаме с асистент за наличие на обекти в сляпата зона на видимост, който сигнализира на водача с звуков сигнал и червени точки в огледалата от страната на обекта, който попада в мъртвата ни зона. Друго характерно за новия спринтер е асистента за помощ при наличие на силни пориви на страничен вятър, тъй като обикновено този клас големи ванове имат голяма странична площ и рядко поривите на страничния вятър водят до нестабилност на превозното средство. В случая система от датчици засича натиска на вятър върху страната на автомобила и чрез комбинирано задействане на системите за сигурност от Traction Control го стабилизира на пътя. Новият спринтер е оборудван с ръчна спирачка с електрическо управление. Задейства се с натискане на бутон
долу на арматурното табло вляво от кормилото, при което на дисплея светва индикация, че ръчната спирачка е активирана и се усеща пропадане на спирачния педал. След това е достатъчно да се включи на първа предавка, да се подаде газ, при което ръчната спирачка се деактивира и може да се потегли. Няма нужда от изключване с ново натискане на бутона. 2,2 литровият турбодизел в Common Rail двигател отдавна се е доказал в лекотоварните автомобили на Mercedes, но пак трябва да споменем, че той се държи изключително добре на пътя, има достатъчно мощност, в случая 143 конски сили. Моделът на Sprinter се предлага с двигател 180 конски сили. При шофиране на магистралата двигателя има достатъчно мощ и запасна мощност. Може да се види, че при 100-110 км двигателят работи на 6-та предавка при 2000 оборота и при рязко подаване на газ няма никакъв проблем да се ускори и изпревари автомобила, и в същото време силовия агрегат се усеща като достатъчно тих. Разходът на гориво също е така сред отличителните черти на този силов агрегат. Може да се види на дисплея на приборния панел, че в момента този Sprinter, който има товарен обем 14 кубични метра, ни е показал разход на гориво 8,8 литра на 100 км, за което може да кажем, че е почти смесен, защото имаме шофиране и в София.